Здравейте! След като вече сте нарисували едно или две животни на децата си на асфалта или там, където им ги рисувате тия животни, те сигурно ще искат и трето животно. Не дейте да си мислите, че се разминете без трето животно. Затова сега за всички татковци въоръжаваме ви с третото животно. И то е мишката. Същата муцуна като на търлежа, две уши, след двете уши една голяма заврънгулка, крака и око и мишка. И може пак да пробвате с по-малка мишка. Може да пробвате и с по-дебела мишка. Тази е яла много. Но мишката се рисува много лесно и може да се упражнявате с тази мишка и набързо да нарисувате на децата цяло мише племе. Разбира се, мишката може да гледа и на другата страна. Но вие това нещо си го знаете вече от търлежа. Сега имате на въоръжение още едно животно, което може да рисувате, и то е мишка. Чао, до следващия път!